прави ли 2 или прави 9? Този избор продукт на една шайка ли е всъщност, която иска да вземе поръчката за милиард и половина? Много силни думи употребявате. Те не са мои. Ще ви изядат хляба. Те не са мои. Вече изядат хляба на поръчката. Тя и тя малко така беше тръгнала в някаква посока, но вече виждам, че липса столчето е. Какво казвате? И какво казвам? И не знам, обяснете ми, що е. Подразни ви думата шайка ли? Не, не ме е подразна. Добре, продукт на шайка ли е това, което се случва с грипените? Това е продукт на задкулисие.